И здравейте хора! Аз съм Evil Fox и както виждате, най-накрая успяхме да стигнем до тук. Challenger 1. Жалко, че паднахме отново с купите, но просто така се случи, тъй като не играх аз напоследък. И надявам се клипчето да ви хареса. За съжаление това ще бъде последния ми клип. Затова всъщност този клип ще има и добри и лоши новини. Нека преди да отворим наградата ни, да поговорим малко за Рояла. Така, причината, поради която аз ще спра да снимам клипове на Clash Royale, не на друго, е това, че първо отнема ми адски много от времето. Второ, тази игра просто, а, как да кажа, твърде много се ядосвам заради нея. Знам, ще кажете, че се филмира много за играта. Не, просто през последната година, откакто създадоха самата игра, аз винаги съм я играл и успях да стигна до края почти. Всъщност да, има още доста лиги, но съм на последната арена. Бях също още преди да пуснат 11-та арена, бях на последната арена. И сега съм и на 11-та арена. Бях Challenger 1. И както виждате, в момента съм на 3813 купи. Рекорда ми е 4012 купи. И да. Не съм подготвил кой знае какви честове. Този клип да направим кратък увод преди клипа. Подготвил съм и два фри честа. Един краун чест, 4 голден честа, един клан чест и големия финал. Драфт честа. Challenger 1. И аз нямам търпение всъщност да го отваряме вече. Много се вълнувам, приятели. Да. Също ще поиграваме малко битки. Ще направим една последна битка в мултиплеера. И надявам се, всъщност, това хубавата новина е, че след като спра да играя Clash Royale, ще имам време за нови проекти, нови клипове на Clash of Clans, може би нови игри. Затова искам всеки от вас, който ме подкрепя и иска да продължавам с готините видеа, нека напише в коментарите на какво иска аз да снимам, коя игра, дали ще е някоя на Supercell, друга Boom Beach, Hay. Не съм съгласен на Hay, но ако доста хора решат, че искат да игра, ще изтеглиме. Също, да, това е горе-долу. И аз не искам да спирам с клиповете на Clash Royale. Може би след някой ден отново ще започнем да играеме, ще снимаме, ще правим готини видеа, ще отваряме много честове и ще апгрейдваме карти. Надявам се наистина да ме харесвате, да харесвате това, което правя. Всичко това го правя заради вас. Не също просто харесвам играта и реших да започна начало на базик да снимам, но се оказа, че тази игра доста ми популяризира канала и да, благодарение на вас стигнах до тук, продължавам с клиповете единствено заради вашата подкрепа. И стига с приказките, нека да преминем към Season Reward Draft Chest Challenger 1 и нека започваме. Така, приятели, 2015 голта, за първ път отварям такъв чест. Това просто е уникално. Уоу, хил. Да, мисля, че ще избера хил спелката. Да, тук избираме хил спелката и ето, че отключихме нова карта. Така, Royal Giant или Тесла? Royal Giant избираме. Май няма да има легендарка, но какво се прави? Тук е само малко труден избора. Може би Inferno Tower. Да, ще избера Inferno Tower. И епика. Охо, тук просто няма какво да се чудиме, приятели. И избираме скелетната армия. Супер идеалка. И това беше от драфт честа. Мислех, че може да се падне легендарка. Но все пак доста добре се получи, да. Добре. И ето, че отключихме новата карта. Хилспел, да. Момент само. Така. Нека прочетеме. Heal your troops to keep them in the fight.
Friendly troops are healed over time while in the target arena. Doesn't affect buildings. Добре, демек, че най-важното да обобщиме. Heal спела действа 3 секунди, дава по 100 хел на секунда, общо демек ще ви дигне единиците с по 300 живот за 3 секунди. Тя действа на всичко, освен на постройките, демек на кулата, на примерно Bomb Tower, Inferno Tower, всички други къщички с гоблини и такива неща. И да, това е общо взето. Сега ще изпробваме. Въпреки че чая видиме са да разгледаме малко клана. Са още добре. Тук малко играчи изгонихме, тъй като започнаха много да си позволяват. Добре. Нека да отворим другите честове първо. Така, добре. Може да изиграем още един хил спел, ще видим. Така, 597 голд, 2 джема, 33 arrows, 39 Spear Goblins, 9 Battle Ram и един голем. Картата, която в момента ми трябва... момента. Да, това е дека, с който игра. Minion Horde. Искам да го апгрейдна. Надявам се поне от някой голден чест да се падне. Защо Minion? Защо? Факан чест. Добре. И пак се падна Тесла, what the fuck. Добре. What? За трети път ми се пада Тесла, приятели. Какво е това нещо? Моля те, Minion Horde. Фак. Защо Bomb Tower? Добре, нищо интересно. Сега ще направим една битка, да видите как играя аз горе-долу. Така. Добре. Наистина много ме ядосва тази игра. И за това ще се наложи да спрем да играем. Някой ден обещавам ви, приятели, отново ще играем играта. Така, ще влезнем с един екзекишн в гоблини 12 лева. Добре. Ще запнем тук. Трябваше влезем с хок, но не искам миньоните да вземат. Те ще вземат доста демидж на кулата. Айде! О, екзекишн успя да удари още един път. Тук мисля да фризна. Ще видим са. Ето това. Просто писна ми, приятели, да ми играят с Royal Giant. Просто това е най-шибаната карта, която мразя. Много се ядосвам, защото постоянно ми играят. Днес ми играха с Royal Giant 13 левел. 13 левел. Това просто... няма какво да кажа, приятели. Сега тук виждате гоблини как ни направо ни сцепиха. Какво се прави? Хоп. И ето тук закъснях с майнера. Какво стана, бе? Ето, като не гледаме много какво правиме. Да, отчасти аз съм си виновен, отчасти им чувство, че играта ме цака. Не знам. Не казвам, че аз съм толкова добър, че не знам си какво. Всъщност не съм никак и добър. Просто не знам. Са тук загазихме. Добре. Много загазих. Вижте, голените просто изяждат барберианите. Няма какво се прави. The fuck. Не, ето виждате какво става. Просто толкова силни карти има. Много често да ви кажа, не ми дреме дали ще биеме тук или не. The fuck. Добре. Не, ще се опитам, ако не стане, не знам. Добре. Fucking shit. Добре. Така, в принцип, аз блокирам Royal Gigi. Успява най-много един удар да направих. Тук ще отвлеча леко вниманието. Може да направим контрапуша. Не. Просто, приятели, това ли е краят? Не знам.
Добре, не ми явно това е краят ни. Ще опитам с Хок да направя нещо. Не вярвам. Не, това са прави. Но няма значение. Загуба си е загуба. Нека да отворим клан честа и просто да сложим край на тази игра. Да започваме. 1620 gold, 1 furnace, 11 archers, 3 giant, 60 ice spirit, 23 rocket. Воу, това е готино между другото. Elite Barbarians. Защото аз ги раздавам доста и не ми остана. Ей, защо бе дракон? По дяволите. Добре. Нищо яко не се падна. Тук имаме пак елитки. Всъщност, чуя дали ще изиграем един Grand Challenge. Добре, тъй като клипа стана дългичък, ще се върнем след малко, след като си опитам да направя челенджа и до скоро, приятели. И ето ни отново с Grand Challenge. За малко да стигнем 8 победи, но добре. Просто обърках малко дека. Трябваше да играя с този, играх с този. Този не е за челенджи, мултиплеер. Добре, нека да го отворим, да видим какво ще има. 7600 голд, моля се само за 90 миньон хорд. Просто това ми тема. Ето, че 22 миньон хорд, но само 22. Защо? 41 Нарос, 68 Роджант, 81 Гоблен Генг, 81 Кнайт, 33 хил спелки, идеално. Уоу, легендари! И това като за финал, приятели, просто вау, Електро Уизард, втора карта ще апгрейдваме за втори левел. Дали играта ме чува, че ще я изтривам и сега просто ми даде легендарна. Значи, забележете, от драфт честа не ни даде легендарна, от клан честа не ни даде легендарна и от този Grand Challenge ни даде легендарка. И като за финал, приятели, поне една легендарка трябваше да има. Много се радвам. Нека скриншотнем за малко. Така. Уоу, виждате просто тия 7 победи. И сега ще демонстрираме малко хилспелката. Моментално да апгрейдаме. Бам! Втори левел. Може да си купим още на легендарка по-натам. Бам! Трети левел. Бам! Четвърти левел. И до четвърти можем да апгрейдаме. Сега ще използваме в чакайте, този сайкъл. Този сайкъл дек. Да видя за деф срещу... Това ще го махнем, че не ми харесва. Така набързичко. Може, ако не свърши паметта, ще е гадничко, обаче. Добре. Сега. Сложим една помпа. Той. Уоу, виждате с какви силни карти ни играят тук. Как може да объркам така лога? Леле. Това просто... Добре. Сега ще опитам нещо с хил спелката и с тия сладури. Добре. Така. Сега пускаме тук хил спелката. Това става за миньон хората, ако примерно ви запнат хорчето. И да. Добре, горе-долу видяхте какво представлява чай, защото ще трябва малко, клипа става твърде дълъг. Добре. Нека да направим обобщение. Само да напишем тук. Electro Wiz from Grand Challenge. Добре. Така, ето, виждате, вече имаме цели 2 легендарни карти за апгрейд. Не знам дали ще ги апгрейдваме. Така, да, виждате какво се ули. Добре, чайте. Увеличава се живота с цели 60 точки, уау. И щетата доста по 210, по 2, значи 240 демидж прави, уау. Добре, така по 6 damage per second, spawn damage се увеличава.
Ще донетнем малко. И надявам се видеото да ви е харесало, приятели. Надявам се някой път отново да се снимам на Clash Royale. Съжалявам, че така ще трябва да спра играта, но като че ли за сега ще е малко по-добре така. Надявам се видеото да ви е харесало. Вие бяхте с Evil Fox и моля ви, ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, ако не вие дайте палец надолу или се абонирайте за мен. И до скоро, приятели.